Полицията извърши проверки в училища на територията на цялата страна във връзка с съобщения за поставени взривни устройства. Действията са осъществени преди началото на учебните занятия. Към момента сигналът не се потвърждава и занятията се провеждат по план. Полицейските действия ще продължат през целия ден, съобщиха от ресорното министерство. По-рано стана ясно, че в редица общини в Врачанско е обявен неучебен ден заради бомбена заплаха. А решението учениците да бъдат освободени е на общинските кметове. 6 са тези общини, в които днешния ден е неучебен. Борован, Криводол, Хайредин, Роман, Мизия и Козлодуй. От март месец има утвърдена процедура и ясно разписан протокол как се действа в тези ситуации. Имам уверенията на директорите на училища, че всичко, което е необходимо, а именно необходимите огледи, са извършени.